Здравейте, казвам се Маги. Уча в Болонския университет в Италия и ми беше мечта от много време да дойда в Америка и най-сетне дойдох в Америка. В момента съм в Сан Франциско и работя като сервитьорка в Hard Rock Cafe. Мога да кажа, че това за мен е най-хубавия опит в живота ми. Работя от много малка и мога да кажа, че наистина си заслужаваше да дойда толкова километри до тук. Аз имам втора работа, която успях да си намеря на втория ден, така че ако човек има желание, може да си намери втора работа, даже и трета. Колегите са уникални и като цяло бих искал да се върна до година. Със сигурност, ако те ме искат, аз с удоволствие бих се върнала и бих работила за тях, защото си заслужава, мога да кажа, само положителни неща. Наистина, от Интеракс ни кара да оценяваме от началото до края и наистина в началото беше позитивно, много позитивно и сега мога да кажа само прекрасни неща за Интеракс. Мисля да обиколя Калифорния, защото само да кажа нещо, Сан Франциско е много ветровит град и ако някой идва тук заради морето, в морето не се влиза, тук е океан и е много студено. Така че аз мисля да отида към Южна Калифорния, където мога да се насладя на морето и евентуално към Ню Йорк, откъдето ще летя за България. До година повече. Здравейте, казвам се Николет Стоянова и съм от Бургас. Уча в Софийския университет в София, биология. И в момента работя в Сан Франциско, Калифорния, в Hard Rock Cafe като фудрънър. Също така намерих си втора работа, не много бързо, но пак я намерих в Vitality. Като касиер правим лодър масаж, което е доста интересно, както и Oxygen Bar. Нито една от двете работи не ме измарят достатъчно. Франциско беше един от познатите градове, които съм чувала, така че заради Hard Rock всъщност. Хората са много експедитивни, същевременно са много мили. Колегите ми в Hard Rock са най-яките. Аз смятам да обиколим Калифорния, LA, мислим си за Ню Йорк и ще видим Лас Вегас и околностите Санта Барбара, Санта Крус, Моника и всички станали. Здравейте, казвам се Виолета Ангелова и съм на Work and Travel програма в Сан Франциско. Уча финанси в академията също. Бях много любопитна да видя града, бях чувала много, бях чела много и нямаше какво да ме спре. Бъстър съм в Hard Rock Cafe за втора година. Работя за тази компания. Общо взето помагаме на сервитьорите, трябва да занимаваме се с почистването, сервирам масите, зареждам понякога. Много ми харесва, хората са уникални и интересни. Мисля да продължавам да работя за същата компания, ако имам тази възможност. Мисля да отида до Малибу, може би Санта Барбара. Заминавам от Лос Анджелес. Общо взето пак ще съм в района, но да, тези места сега са ми в списка. Бъдете подготвени да видите всичко. Да видите наистина много неща. Виждаш страшно много различни хора. Пък и това нещо, което ще го няма и в Европа, само в Америка. Да, бих искала да се върна определено. Много ми харесва. И пак ще се върна тук. Пак в Сан Франциско и пак и с Hard Rock, защото те са най-яките. Наистина това е най-хубавото нещо, което ми се случва до сега. И никой няма да съжалявам, че съм се лишила от едно лято от море и каквото и да било в Европа, примерно.